кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Събота вечер в Сандански. Събитието, което ще съчетае в себе си няколко вида изкуство, е организирано от фондация Лепи вино, както и археологически музей Сандански. Авторски аранжименти, красиви мелодии, поетични текстове и картини, които говорят чрез световете си. Това ще бъдат основните акценти, с които организаторите се надяват да докоснат присъстващите и да направят вечерта им по-различна и запомняща се. За идеята на събитието и участниците разговаряхме с един от организаторите, Елена Каменарова. Събота вечер в Сандански, Пайдея. Пайдея е допълнителното заглавие, което идва от античния термин за възпитание чрез изкуство. И нашата цел като организатори от фондация Лепи вино и археологически музей град Сандански да покажем едни стойностни творби на учениците, стойностни концерти и презентация на книги. Участват по наша покана и ние много се радваме групата проект за нова градска музика .bg от град София, които на следващия ден дори имат концерт в София, по-голям, по-мащабен от нашия. Те ще представят част от своето поетично творчество с китари. Това са 4 гласие и 3 китари в съпровод. Много приятна стойностна музика, която ние казваме, нали, че ето се е спокоен. И разбира се, формация Лепи вино. Ние също ще вземем участие в концерта с традиционната музика и традиционните инструменти. Целим известно сравнение, но в което няма два контрапункта. Тоест музиката, новата градска музика, която .bg творят, е спокойна, така жизнерадостна, бих казала, дори тълкуваща различни теми от живота, от техните вълнения като поети. И от друга страна, ние с старите инструменти, с местната народна поезия, която също тълкува, нали, различни теми от живота, и тя също е била за празници. За първа година ли се провежда това събитие? Да, за първа година, за първи път. Идеята е на съпруга ми Яна Каменаров. Той е така в основата на всичко, което ще се случи, и по някакъв начин ги обединява и трите събития в едно, така да се каже. Именно идеята за изкуството и неговата облагородяваща цел, която има. Своите прекрасни произведения на изкуството на събитието ще представят и трима от учениците на Елена Каменарова. Кристин, Димитър и Александър изучават класическа рисунка в Центъра за подкрепа и личностно развитие в град Сандански, а картините, които ще представят на събитието, са част от специализиран курс по живопис. Картините са изработени на професионални платна с акрилни бои, използвани са многообразни техники, различни гами, контрасти, композиции и всякакви други похвати на изобразителното изкуство. Картините и трите са на тема природа. Едната обхваща космоса, другата горите и планините, а третата океана. Моите творби са свързани с философски теми и са нарисувани с акрилни бои също. Размерът не е много голям и са в различни цветови гами. Добре, сега и ти да ни представиш твоите творби. Да, моите творби са различни видове хармонии, изработени са от сухи пастели, с различни техники и начини. Първо нарисувах всичките картини, тогава както почувствах, така ги наименувах, нали. Всеки си има различно заглавие и различна тема. Събитието събота вечер в Сандански. Пайдея ще се проведе на 17 декември от 17 часа, като входът му е свободен, а картините на учениците на Елена Каменарова ще могат да бъдат закупени на символични цени. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.